Миньор Перник е създаден през 1919 година. Първоначално името на клуба е Кракра, популярен пернишки герой. През годините на няколко пъти сменя названието си, но от 1957 насам е с безспорно най-известното и обичано – миньор, разпространена професия в града. В историята си клубът се е подвизавал във всички дивизии на българското първенство. В средата на 90-те години и през сезоните между 2001 и 2003 феновете преживяват най-черните си дни, защото любимците им са във В група. Те обаче не намаляват подкрепата си и футболистите им се отблагодаряват. От този сезон миньор отново е част от футболният ни елит. В момента перничани заемат 11-то място в А група. Ако се върнем назад в миналото, ще видим, че най-доброто класиране на жълточерните е 4-то място през 55-та и 61 година. През 58-та тимът е и финалист за националната купа. Въпреки че няма особено големи успехи на терена, клубът е известен с едни от най-верните и яростни привърженици в България. Ние не сме оставили отбора, винаги сме ходили, дори в Б група сме ходили по 500 човек на матч. Стадиона винаги е бил пълен на домакинство. Навънка малко, 200-300 човека сме ходили, но ние не сме оставили никой отбор и няма да го... Стадион на мира ни е храма. В него кълнем си и знам, за нас времена ще настанат, събужда се наш роден храм. Нашето мнение за стадиона е това, ние отиваме на него като на църква. Цялото село ще води дело за чудно животно синьо и бело. Ту е причината да сме умината и факов лещи, за да нема тит.